има моменти, в които нищо не е достатъчно при избора на кола. Или цената е твърде висока, или купето е твърде малко, или дизайнът не е представителен, или двигателят не е достатъчно мощен. Житейски казуси като този, разумният потребител обикновено обръща поглед към MPV сегмента. В последно време минивановете изглеждат по-атрактивни от всякога, без да жертват най-важната си функция – практичността. Ето я и новата Kia Carenza. Идва от Южна Корея. Предлага 7 места, чудесен дизайн, икономични двигатели и абсолютна раздяла с миналото. Ако се казваш Porsche или BMW, последното би звучало по-скоро негативно, но ако си модел на Kia, а предците ти са запомнени единствено с ниската си цена, късането на пъпната връв е повече от добро начало. Бяхме свикнали да приемаме Carenza като автомобил, който те принуждава да оставиш цялото си его на асфалта, едва след което да се качиш и да потеглиш към неизвестен и по възможност обезлюден район. Това е останало в миналото. Налага се да забравим скучните форми, поклащащото се в завой купе и бутоните в интериора, които напомняха на евтина микровълнова печка. Третото поколение на модела е атрактивно и предлага повече, отколкото някога сме очаквали да видим в която и да е Kia. Тестовият ни модел беше оборудван с навигация, сензорен дисплей с интуитивен интерфейс, подгряване и охлаждане на седалките, кожен интериор, стъклен панорамен покрив с възможност за отваряне, паркинг асистент, пълен набор от въздушни възглавници. Такива екстри се предлагат и от други компании, но не и на цена от 54 000 лева. Шокирахте ли се? Не дейте! Това е възможно най-скъпата версия на модела с механична скорост на кутия, която разполага с 1,7 литров турбодизел двигател с 135 конски сили. Размерът определено има значение в класа на MPV автомобилите. При Carenza Kia е използвала най-модерния възможен трик в индустрията – увеличеното междуосие и по-малки външни размери. Така инженерите са осигурили повече пространство на втория ред седалки, а на третия има още две кресла, които са удобни за деца и буйни тинейджери. Те се разгъват изключително лесно с едно движение, а когато не са нужни, в багажника се образува гладък пот. По-рано споменахме за така досадното наклоняване в завой, с което сме свикнали да свързваме всеки автомобил с малко по-високо купе. При Kia проблемът е решен с използването на високоякостна стомана, от която са изградени платформата и купето. Корейците твърдят, че устойчивостта на усукване е подобрена с над 30% спрямо предишното поколение. Не сме сигурни какъв точно е процентът, но и не се разболяхме от морска болест, така че сме склонни да повярваме. Първоначално воланът на новия Carenza се усеща твърде лек при извънградско пътуване. До момента, в който на волана не съзрете бутон, който преобразява електромеханичната кормилна рейка и хоп, вече се чувствате сигурни на магистрала. Чудесно решение, което също не сме очаквали от Kia. Carenza е последен, но не сред конкуренцията, а на продължилата около 5 години пълна трансформация на Kia. Вече с чисто сърце корейците могат да кажат, че са изцяло нова марка. Да пристигнеш последен никога не е приятно, но Carenza няма нищо против да бъде добре огледан и оценен като достоен гост на мероприятието. Какъвто до момента не беше.